Имаше едно малко момиче, което измерваше всичко с 100. 100 е моята мъка по тебе. 100 е моята ласка към тебе. Ти си моето 100. Казваше винаги то. 100 беше голямата цифра на нашата много голяма любов. 100 просто не беше цифра. Беше просто любов. Ние се срещахме с нея на края. Съвсем на края на града. Откъдето започваше рая. В който исках да я отведа. Но, нали там не е разрешено да отиваме без паспорт? Ти си моето пътуване забранено. Моят северен тих фиорд. Ти си моята друга планета. Моят други свят си ти. Ти си моето време, което като влак неусетно лети. Лампиони от ковано желязо, усияните есенно дървеса ни поднасяха своя рязък декор върху меките небеса. Ние вървяхме сред тях осветени. Ти си моята светлина. От мълчанието на леса опоени. Ти си опоение и тишина. И ни оплитаха мрежи сребристи. Ти си моят сребърен дъжд. От откъснати капки и листи. Ти си моята капка дъжд. И отлитаха птици над мене. Ти си есенна птица за мен. С болезнено меко свистене в ония ден. Ти за мене си ден. Имаше едно такова момиче, което измерваше всичко с 100. Може би вече други обича, някъде другаде то. 100 е моята мъка по него. 100 е моята обич към него. 100 е моята ласка към него. То е моето 100. Както често ми казваше някога то.